Здравейте хора, аз съм от БГ и ето го дълго очакваният клип, в който ще отворим Клан-чест. Да, ще бъде интересно. Не очаквам Legendary, защото това ми е втория или третия Клан-чест в играта. Пак игра от месец и нещо. Румбата БГ Gaming. Така първо да отворим този Silver Chest набързо. Вау! Никой не му се е паднал нищо, значи аз нямам нищо. Нека да го отворим. Златото е ценно. Гоблини зап. Супер. Свършва комон. What? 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 Майнър! Майнър, хора! Майнър! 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 О, не мога да повярвам. Майнър! Майнър! What? Не мога да повярвам. What? Чакайте да пиша. Бързо. Мокри са ми пръстите, мамка му. Съжалявам, че псувам. What the fuck? Yes! Yes, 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 yes. Аз съм първият човек в класа, който има Legendary. Yes! Майнър! О, супер! Удивително. Имам майнър. Ма на кой на място да го служа, малка му? Майнър! О, не мога да повярвам. Толкова време исках Legendary и се чудих какво ли ще чувства, ако ми западне. О, малко. Чакайте, забравих, че тук дали че нямам интернет. Чакайте малко. Хора, ето че се връщам. Първата ми Legendary карта е Майнър. Една от любимите ми Legendary карти. Майчице, не мога да повярвам. Може би ще махна рейджа. Майка мила. Още не мога да повярвам, че ми западна Legendary. Ето от втория Клан-чест, който съм отворил. Шапка съм отворил. И между другото да видя сега дали се брои, че ми е в дека или трябва да изиграя битка. Не се брои. Пиша просто. Много съм развълнуван, съжалявам. What? Не мога да повярвам направо. Майнър. Yes. Въпреки че не толкова. Че има лък. Ще направя може би пак също комбо. Само че трябва да дара или. Нещо. Чай се да се върна. Добре, сега пак балон. Просто направим. Че имаш. Добре, гръмнах много. За всеки случай. Лати, че ли имаш майор, брат? Да, не знам.
Долен, той знае какво ще прави. Тази седмица също нещо прави. Fireball. Fireball. Yes. Сега ви пушам ръко и пушам. Така му спаш. Добре хора, това е с два клипче. Надявам се да ви харесва. Миньор се, миньор. Очаквам следващата ми Legendary карта, която ще спечеля. Между другото, само да ви покажа. Чайте да им благодаря. Само да ви покажа нещо. Epic Sunday е днес, както знаете, и вижте кой имам на пазара. Ма не ми трябва, защото си имам миньор. Аз си миньор. Даваят. Всички ми честитят. Благодаря много. И... Чао хора. Чао.